великият син на България. Дали наистина дълбоко го познаваме? И тачим ли онез послания, които като свиден дар ние получаваме? Народните дела да са отпред, пред ромното, а не пред чуждо да се кланяме, да търсим честност, правота и ред, упорство, вяра и добро да не забравяме. В сивия напрегнат днешен ден забързани, улисани се разминаваме, безпирно гоним ние своята малка цел. С дребни истини и кал се занимаваме и носим роболепно своя кръст, с надежда своя идеал да устояваме и утрешния ден такъв, че като него честно да се поздравяваме. Гости на нашето тържество са доктор Валери Ангелов, депутат от 41-то Народно събрание от град Роман. Инженер Красимир Петков, кмет на община Роман. Господин Тихомир Вълчев, председател на Общински съвет Роман. Госпожа Севдалина Джамбаска, секретар на община Роман. Общински съветници, директори на училища и родители.